Уважаеми друженци, кумове, родители и гости на Найден Стоянов Тодоров и Симона Викторова Дежнова. Добре дошли! От документите, които сте представили и по силата на закона, вие можете да сключите граждански брак. Любовта – това таинство и чудо на човешкия живот. Любовта, която възродява плътта и възвисява духа. Любовта, която ни кара да се чувстваме цялостни и силни. Днес тя ви доведе тук, за да заявите гласно за нея. Вие, Симона Викторова Дежнова, приемате ли за свой съпруг Найден Стоянов Тодоров? Да. Обичате ли се да го уважавате, обичате и подкрепяте в общия ви път? Да. Вие, Найден Стоянов Тодоров, приемате ли за своя съпруга Симона Викторова Дежнова? Да. Обичате ли се да я уважавате, обичате и подкрепяте? Да. Кумовете, потвърждавате ли искреността на тяхното желание? Да. Да. Пръстенът е знак на безкрайното. Той е символ на прегръдката на годините. Носете го с чувството за вечност, което да ви приотява с доверие и нежност. Оставете пръстена на дясната ръка. Обичате се да създадете семейство, да родите деца, да ги отгледате и възпитате. Обичате се да съхраните нежността, любовта и чувствата, които ви събраха. Обичате се. Скъпи друженци, вие знаете, че ви чака дълъг път. Благославям ви да постигнете по него благоденствие и хармония. Но вие знаете, че той ще ви поднесе много изненади. Помагайте си. Вървете ръка за ръка. И не забравяйте, където и да се намирате, каквото и да ви се случи. Най-добрият път е пътят към вашия дом. Чашка посадена, чашка посребрена, рано и преляна, сватба и бедена, рано и преляна, сватба и бедена. Отвийте път кабино и вместо клетва един към друг. Целнете се пред нас.
закона и обичая, от името на кмета на община Варна и пред длъжностно лице по гражданско състояние, обявявам гражданския брак между Найден Стоянов Тодоров и Симона Викторова Дежньова за сключен. Скъпи младоженци, вашето обричане в вярност е израз на най-съкровените ви чувства и желания. То е залог за доброто, с което сте закърнени. То е отговорност. Не забравяйте това. Не забравяйте и вашите родители, техния богат житейски опит и мъдрост. Опирайте се на тях. Разчитайте на вашите кумове, духовните ви сродници. Ценете тяхното доверие, обич и подкрепа.